Прекрасно и хубаво време в Свиден. И изведнъж става черно и мрачно, ама все пак пече слънце. И очаквам да видя дъгата, там е много черно и мрачно. До сега имахме буря. Обаче няма дъга, не мога да я видя. Няма нещо, не мога да преценя къде трябва да е тази дъга. Ако слънцето е зад мен, не мога, ама тук изглежда като прекрасен слънчев ден. И тук изглежда като буря всеки момент. Я кажи, хубаво ли е да берем боровинки? Да. Да, днеска колко много събрахме! Пълна кова! Горе-долу към 2 пръста има боровинки. Blueberries. Yes. Има доста е така. На random locations из горичката. It's great. Изпусна ли няма нищо? Мечката ще изде, don't worry. Имам още много. Имаме много, да. Хайде, казвай чао. Чао. I am making up, like shooting this pink
yarrow. The pink yarrow. Because there's also white yarrow. But let's see the frog. Здравейте, добри хора! Аз съм Лора и днес сме с Зора в тази гора. Юху! Тук съм в моята гора. И използвам този джим като катерушки за нея, защото има нещо като парзалка, има тук където да се виси. Ей, там има баланс, неща, много красиви. Ще отидем. Кое мамо си избра? Тук да висим? Хайде да висим. Hello! Hello, this. Which? Какво мама е следващо? Какво ще правим тук? Тук трябва да пробваме да се качваме отгоре. Нали? Чакам. Да ги бутаме ли? Голям човек да ги бута? Окей, I can try. Кое мама можем да дигнем? Да правим hide and seek? Yes, we can do. We can try. Как ще правим hide and seek? Добре, чакай. Хайде, готова ли сте да играем hide and seek? Хайде, аз ще броя тук и ти ще се криеш тук някъде. Готова ли сте да се криеш? Да броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I'm coming to get you. Я да видя сега това Зори, дали е тук. Я да видя Зори тук. Я да видя това Зори, дали е тук. Я да видя това Зори, дали е тук. Я да видя това Зори, дали е тук. О, пузате! Бързо да се закрием. Бързо. Е, тук трябва да стъпи, така е поза мен. Поза мен. Браво! Сега ти ще броиш, аз ще се крия, давай. Бързо, кажи поза мама. Браво, дай 5. 2-0. Чакай да го спра толкова. Ще ли да пробваме баланса? Е там. Или оттам да почнем. Където е пътечката. Хайде да почнем оттам, давай. Show me. Днес е петък, около 10 сутринта, може би. Чакам да отворят различни магазини, за да си купим неща. Не, че не са отворени, ама исках да използвам момента да се поиграем и за да може после да отидем на обяд. При кака маги! Хайде ти първа и после аз. Давай, try it. Браво! Пробвай от едното да скочиш към другото. Хайде. Дай ръчичка. Може ли да отвориш кръчетата и да стъпиш на съседното, на следващото? Да? Браво! Чакай да остава телефон.
have something better? I'm coming. Идвам да видим. What's next? Това пак трябва да вървиш на баланс, просто е малко по-високо. Do you wanna try? Yes. Давай ръчичката. Хайде. You can do it. Браво, Мил. Да. За да не се сгъне дъската. За да можеш да седи стабилна през цялото време, за да можеш да балансираш хубаво върху нея. Нали? И скок. Браво на детето! Браво, сама успя! Чакай мама да пробва. Не е много трудно. И не е много далече, да. Да, дървесна гъбичка. Интересна. И боровинки покрай гъбичката. Малко сладко борче. И другото малко борче, дето отива да балансира е там. Идвам, мамо, идвам. Хайде да видим кое е следващо. First I hear? Okay, let's try. Хайде да пробваме. First me? Oh, time up for me. Изглежда много странно, исках да го снимам. И върви, пълзи. Ами как се правят упражнения? Това ще правим на това? Да. Някои неща се промениха за нас в живота ни и в момента съм само аз и Зора сами за доста време. На моя мъж му предложиха работа на друго място, доста далеч от тук. И в момента е там да си оправи нещата, преди да почне работа. И още взето аз ще живея сама с Зора. И мама трябва да намери време за всичко. От сега казвам, вече трети ден живеем сами и... What is this? I can't do it. You can't do it? Yeah. Имам толкова много уважение към самотните родители, които трябва да се оправят сами. Така че да, когато намирам време, ще ви пускам различни видеа. Не знам дали ще мога да правя това, което обещавам, защото ей това малко сладурче не спира да ме занимава.